Следващата лекция ще е за нещо мое много любимо, тъй като аз работя и като QA. И то е нещото, което всеки се среща, когато копае с лопатата. А именно, мутиките! Това, което настъпваме и е навсякъде. Човек ще каже, че не се разтребваме след нас. Обаче мутики винаги има. За мутиките, които са настъпили последните няколко месеца, сега ще ви разкаже Боян Круснов, който е Chief of Product към Storpool. И така, въпроси ще приемем в края. Само една молба от самото начало. Тъй като това купче лови страшно много и лови микрофона на лектора, дръжте го много близо до устата си, докато говорите. Лови си перфектно. И така, вашите аплодисменти за Боян! Здрасти на всички, аз съм Боян. Ще ви говоря за мутиките, но преди това, за да ориентирам в за средата, в която настъпваме ние мутики, нещо, което правим, нашата фирма, скромна. Правим блок сториж система, която доставяме като софтуер и сервиси, работи на сървърите на клиента в техния дейта център. Особености за нея, scale-out архитектура, end-to-end data integrity, copy and write някакви фичери и, може би най-важното от всичко, това е high-performance primary storage система, не нещо, дето целта му е да пази петабайти данни, които никога няма да достъпваме. Това е нещо с storage система с много ниска латентност и много висока производителност. Много, много IOPS в секунда може да прави. Средата, в която я деплойваме тази система, изглежда горе-долу ето така. И това е много стандартна, типична, може да се каже, архитектура за как изглежда IT-инфраструктурата в наши дни. Имате компют сървъри, свичове, сториджи отдолу, workload-а, приложенията и всички неща, дето от повечето от вас се занимават с тях, живеете и там вътре в малките квадратчета в виртуалните машини. Всичко под тия виртуални машини, разни хора като нас, хора да се занимават с инфраструктура, се занимават с тях. Виртуални машини върху компют нодове, под тях има някакви свичове и най-долу има някакви сторидж нодове. Една от причините да настъпваме много мутики е, че нашия софтуер живее тук навсякъде. Тоест, едно, нашия софтуер е навсякъде в тази инфраструктура, само по случаите не сме слагали наш софтуер още. Другия проблем е, че тъй като е на сървъра на клиента, клиента има много избор за това по какъв начин да си прави нещата. Тоест има една такава свободия. Какво значи това? Например, Linux дистрибуциите, които поддържаме на компют нодове и на сторидж нодове, са между 5 и 6, зависимост кога точно напитате. Моделите мрежови карти, които поддържаме, са от порядъка на 7-8, 4 от които са предпочитаните модели, но бъговете ги има и в предпочитаните модели. И така нататък, и така нататък. Тоест има, заради това, че всеки може да си избира коя ще му е дистрибуцията на Linux, с какви точно карти ще използва, как точно ще са му настроени тия свичове, какви точно SSD-та ще използва отдолу и така нататък. Се получават много, много, много различни възможни комбинации, които никога човек никога не може да тества. Всичките комбинации. Тоест може да тества всеки от тия компоненти по-отделно, което ние правим, но като почнат да се комбинират, почва да стават разни интересни проблеми. За тези, които не знаят какво е това мутика, в български IT фолклор има чайник и начинаеш потребител, който още не е настъпвал мутиката и затова си мисли, че тези не съществуват. Повечето хора, които казвам, че има някакво ниво, от което нагоре човек почва да вижда проблеми, които ако само си работи на домашния компютър, никога няма да види. Това, как да кажа, при нас не мисля, че сме стигнали пълния размер срещане на нови мутики. И в момента сме някъде, да кажем, около 1000 сървъра под наш менеджмент, нещо от този сорт, физически машини.
И според мен, като станат 10 000, ще има два пъти повече мутики, отколкото има в момента. Нали? Но между 100 и 1000 имаше така значително увеличение на проблемите, които виждаме. А от друга страна, имате нашата техническа поддръжка, която нали, работата е да дава съвети какво да прави клиента, като настъпи мутиката, като срещна бък. И ТФЛ, не знам кога е писано това нещо, обаче много такова прозорливо в бъдещето, какво ще се случва. Обикновено първият съвет е да настъпиш мутиката отново и да сравниш усещанията. Това е в процеса на дебъгване на проблеми. Има една от първите стъпки е да можеш да репродуцираш проблема. Което значи, че нищо, че боли, първото нещо, което знаем, можем ли да тригърнем проблема да се случва пак, за да може след това да пробваме някакви неща, да видим, да го накараме да не се случва. Първият проблем, за който искам да ви спомена, разкажа, е, че това вярване на хората, че хардуера работи. И почваме от една конфигурирана мрежа, която горе-долу е била тествана, хората са пробвали някакви неща преди това. Заставаме на сървър номер 3 в тая мрежа и се опитваме да пингнем сървър номер 2 и пинга казва Destination Host Unreachable. Сега лаика, нещата, които прави в този момент е, почва да мисли хипотези, защо може да е Destination Host Unreachable. Например, може да не е вдигнат интерфейса в другия край, може да се е скъсал кабела, може тази машина изобщо да е даун, може и така нататък хипотези, идеи за защо може да не работи. И нали, минава през някакъв процес на дебъгване. Нали, като първите стъпки от това са, ама това е абсолютно невъзможно. Ето, тук е конфигурирано правилно и тук е конфигурирано правилно. И ето тези други три неща работят, как може това да не работи. Нали? В този случай на стъпка 5, там където вече има осъзнаване за какво точно се случва, стигаме до корена на този проблем. Каква е средата? Те популярна Linux дистрибуция, Debian 9, на този лаптоп работи Debian 9 също. Предполагам, че не знам така, на усещане 20% от вас ползва Debian. Колко от вас ползват Debian на персоналните си компютри? Окей. Нищо лошо няма в тази операционна система, не е някакво обвинение срещу нея. Просто участва в тази комбинация от събития, които го предизвикват. Стандартен линукски кърнел от дистрибуцията не е нещо, някой да си е билдвал нещо странно. Една от най-популярните 10 гигабитови мрежови карти на фирмата Intel. Също нищо лошо не мога да кажа за мрежовата карта. Тоест, това е супер популярна карта, по принцип работи. И супер така стандартна, нормална конфигурация, която е LSP bonding с вилани. Тоест, не ползваме някакви супер екзотични фичери на тая карта, че да кажеш, че сме, нали, заради това сме застъпили нещата. И тази карта има драйвер в Linux kernel, който е към 35 000 реда код. Чак, защо драйвер за мрежова карта трябва да е 35 000 реда код? Според мен е грешно това нещо, просто не трябва да е толкова. Тоест в 35 000 реда код много по-големи чудеса може да напише човек, не е нужно драйвера да е толкова. И въпросът е следния. Кой ще победи 35 000 реда код, внимателно написани от най-добрите софтуерни инженери, които Intel не може да си позволи в този момент? Или типична операционна система, типична конфигурация, само че в дивото, нали, не е в лаба. Очевидно е, второто нещо побеждава винаги. Бъга, как се workaround-а за този бъг представлява на интерфейса да му се настрани promiscuous mode. Какво означава това? В мрежовите карти нормалният начин, по който работят, е пакетите, които идват по Ethernet интерфейса. От тях до операционната система стигат само тези, които са адресирани за тази мрежова карта или са бродкасти. Promiscuous mode маха този филтър и всички пакети, които идват през този мрежов интерфейс, стигат до
до операционната система. И как сме стигали до там, друга тема, потърсете ме в почивката, ще ви разкажа. Просто нямам, нали, как с дебъгинг стигнахме до заключението, че и това ще е workaround, нали? Ефектът от този workaround е, че маха филтъра. Това, че махането на филтъра има някакъв ефект изобщо, значи, че този филтър не е настроен правилно. Тоест, че драйвера в операционната система не е заредил в картата правилния филтър за пакети, които идват през тази мрежова карта. Слагаш промиския с Smalltalk, това е workaround-а и пинга почва да работи магически. Това нещо, което се случва всъщност е, че не ISMP echo requestите се дропят, ами всъщност ARP, broadcast ARP requestите се дропят. Broadcastите не стигат до операционната система. Много странно. Как изглежда фикса за този проблем? Последният драйвер от Intel, инсталиране на kernel header и компилатор, make install и reboot. В общи линии. Хардуера не работи втори случай. Най-широко разпространение RAID контролер на света, който е LSI Broadcom 3108, не знам колко от вас сте го срещали, в най-нормалната му възможна конфигурация, добре, не е RAID, но RAID 0 е окей, с RAID bug, с последния фърмуер от производителя, прави ние такива неща. Това какво е? Това е latency на storage операциите върху отделни сървъри. Значи в различните цветове са 7-те сървъра в този кластер. И там от 0 часа нататък и това синия водопад е тотално ненормален. Що е тотално ненормален? Защото ходи там нагоре до милисекунда и половина. Очакваното му средно валю е 110-120 микросекунди. И това са 10 пъти повече, отколкото трябва да е. Това в крайна сметка, след известно количество дебъгване и чудане и гледане през слоевете, къде точно се бавят тия операции, се стигна до това е бъг в фърмуера на RAID контролера. Тоест RAID контролера всъщност е една компютър с процесор и памет, върху който работи операционна система. Да, не е Linux, някаква друга операционна система, тяхна real-time операционна система, в която има някакви процеси, има си логинг, има си шедюлър, има си memory management, има си всичките чудеса, които има в една операционна система. И в този случай нещо друго, което не е свързано с обработката на storage операции и пречи на тази операционна система да си върши основната функция, която е да ми обработва на мен storage операциите, не да печата нещо в лога си, примерно. Защо от 0 до 4 е въпроса? Защото в този период са случвали две неща едновременно. Едното е конкретно този клиент тогава си прави бакъпите. Другото е, че сме местили данни от един сървър на друг в кластъра. Тоест, той е сървър 7. Ето тук преди това го няма. И тук сме го включили в кластъра и сме почнали да трупаме данни на него. И тук сме приключили с трупането на данни. Тоест, имаме някакво по-високо от нормалното натоварване. Но дори с него това е ненормално поведение, нали? Да скача 10 пъти повече latency на тия операции. Също как го издебъгнахме това и как стигнахме до това заключение, че точно това е проблема, просто нямам време да разкажа, така че търсете ме в почивката. Как изглежда фикса за това нещо? Тъй като не ни е първият такъв проблем, с който се срещаме, почваме да поддържаме списък с работещи и неработещи версии на фърмуера, което може да не е последната от производителя. Нали, понякога от последната от производителя не е точно тая, която ти трябва. Трябва ти малко по-назад. Дам гледа до работещата версия и ребут. И така с хардуера. Значи, ако сте имали някакви заблуждения, че в хардуер формуера така нещата под нас има по-малко бъгове, отколкото в софтуера, който пишем, забравете ги тия заблуждения. Не е вярно. В хардуера също има бъгове. Просто нивото на сложност, количеството редове код или там, които работят под нас в SSD-та, storage контролери, мрежови карти и така нататък, е подобно на това, дето ние го пишем. Много повече. Трета тема. Оплакване от клиент.
Моля, помогнете ни да проверим IO-то на VPS-ите. Той е бавно в ето този стор по кластър. Той клиент има 2-3 кластъра. Затова посочва кой кластър. И тук има една по-дълга тема. Подтема, за да разберете какъв е проблема и защо толкова трудно хората го разбират. Във всяка система, която може да обслужва някакви операции, това нещо се среща и в компют, и в нетворкинг, и в сторидж, среща се извън IT-то също. Тоест във всяка система, която може да обслужва операции паралелно. Ако имате депо за разпределение на пакети и то има 10 места, където може да закачите камион за него, то ще има точно същата характеристика, която описвам тук. Имате натоварване, като увеличавате натоварването, получавате повече натоварване като демант за натоварване. Тоест, нали, увеличавате натоварването, получавате повече трупот, повече операции в секунда или на час или на ден, каквото, но също увеличавате и лейтънсито. Пример за това, ако имате операционна система, която има шедюлър, има някакъв 4-ядрен процесор долу с 4 ядра, ако има един таск, какво се случва, то един таск го даваме на едното ядро под него и приключваме с въпроса. Получения трупот при демант един таск е един таск в секунда, така че този таск отнема една секунда. Ако имаме два пъти по-голям демант, два таска, получения трупот ще е два таска в секунда. Ако имаме 4 пъти по-голям демант, получения трупот ще е 4 таска в секунда. Ако вземем, че добавяме още таскове обаче, крайният трупот пак остава 4 таска в секунда. Не става повече от 4. Що не става повече? Защото толкова ядра има отдолу. Тоест, ефектът от добавянето на тия таскове, допълнителните, е, че получихме същата производителност, 4 таска в секунда, обаче с по-високо лейтънси, отколкото преди. Тоест, защо? Защото искаме от тази система повече, отколкото тя може. Тоест, допълнителните таскове, ефектът с тях е, че те ще трябва да чакат на опашка. Ето тези първите 4 таска се шедюлват, почват да се изпълняват на процесорите, другите два таска чакат известно време, идва им тяхното време и те също се изпълняват на процесорите. Начинът, по който тия там шедюлър работи в тия операционни системи, е, че обикновено тия първите 4 таска, нищо, че са дошли първи, те също ще страдат от това, че са дошли още два таска. Няма, нали, само тия по-късно дошлите таскове да страдат, всички таскове страдат. Защо? Защото, нали, така работи шедюлъра на операционната система. Та, увеличаваме натоварването, вдига се латентността, увеличават се операциите в секунда, докато не се стигне една точка на насищане, която в нашата примерна система с 4 ядра е 4 паралелни таска. Ако имате повече от 4 паралелни таска, насищате системата и оттам нататък не получавате повече операции в секунда, получавате само повече латентност. Okay. Сложил съм някакви имена на тия неща и това ще го наричаме еластичен режим. Що е еластичен? Защото има повече демант, получавате повече. Друго ще го наричаме наситен режим. В наситения режим има повече демант, не получавате повече. Само се дига лейтънсито и всички страдат. За да не кажете, че това е тотална измислица и всъщност го няма в истинските системи, ето нещо, да сме мерили на истинска система. Реалният свят не е, нали, не е толкова идеален. Това е някаква идеална репрезентация. В реалния свят тези системи са по-сложни, имат много нива в тях и на всяко ниво има някакви ботълнеци и някакви неща, които забавят операциите. Има друго нещо, което са, там има неща, които изкривяват тая крива, правят по-крива, едно от тях се казва батчинг. Тоест, като имаш няколко неща завършени, ги върши заедно и ги върши за по-малко време, отколкото ги върши едно. И на тази крива може да се каже, че там коляното и точката и на насищане някъде около 80 паралелни операции. Тоест той, който има нужда от сторидж, пусна 80 операции паралелно, като свършат някои от тях, пуска нови и държи 80 постоянни. Тая системка прави 300 000 йота в секунда на половин милисекунда общо average latency за операциите. Още нещо за това, защото ми е много болна тема. Истинското натоварване на този тип системи винаги живее и там долу. Тоест, не само целта, не само как искаме да ги ползваме тия системи, ами как
хората ги ползват по света, нашите клиенти ги ползват, е, че истинското натоварване е някъде далеч под 100 000 йота в секунда средно. Повечето лоши сторидж вендори като нас и други, нещо, което рекламирате, какво се случва и там в оня край на графиката, което е абсолютно ирелевант. За това как ще се държи вашето приложение върху тази система, няма нищо общо едното с другото. Това лейтансия не е трупот, не е това. Та, се върна на нашия кейс. Не само за сторидж, ами и за нетворкинг и за компют. Най-добра услуга, най-добро качество на услугата, най-бързо отваряне на страниците и така нататък, получавате, когато системата е ненатоварена, т.е. имате система с load 0, идва един request, обслужваме request-а и приключваме с него и системата пак има load 0. Okay? Това обаче е много неефективно, защото държиме ни бързи и мощни сървъри, те нищо не правят по цял ден. И затова повечето хора се опитват да си държат там системите, ето там в горния край на графиката, което е най-ниската цена за единица свършена работа. С което нещата са чудесни, ако успяваш да го държиш точно под коляното. Проблемът е, че в момента, в който минеш това коляно, оттам нататък има само болка, няма нищо друго. Оттам нататък, т.е. кажем, има някакъв деманд, някакви хора цъкат по някакви страници, зареждат някакви неща в някакви колички, пишат постове и не знам какво правят. До едно ниво нещата са добре, вдига се натоварването, вдига се малко лейтънсито, обаче всичко е окей. Като минете точката на насищане, става супер бавно за всички, защото се натрупват на дълги опашки и никой не може да си свърши работата. Се върнем на нашия кейс пак. След известно, всъщност първото нещо, което поглеждаме, защото вече сме свикнали, от този тип кейсове, ето този реквест и същия отговор, го имахме три пъти този месец. Защото хората просто не... Нали, това предишното, ви го обясних, не е популярно познание, хората не знаят как работят тия системи. Отговора на това нещо е, ако имаш 100 процеса, които чакат изпълнение на сървър, който може да изпълнява 24 паралелно, всички ще чакат. Ще чакат много време и не е сториджа виновен, ами просто така работи шедьюлъра на операционната система и като слагаш повече лоуд, отколкото системата може да поддържа, получаваш само болка, нищо друго. Как може човек лесно да го погледне това? С RTRQ, което е едно от нещата, които показва е Run Queue Size, което е точно тая бройка на таскове, които в момента или се изпълняват, или чакат изпълнение. Това число, ако е по-голямо от бройката логически ядра на машината, значи, че тия процеси седят и чакат в опашка. Чакат изпълнение. Това е до някъде свързано с load average-а. Обаче load average-а, в load average-а не може да видите, че това нещо се е случвало за някоя друга секунда. Защото е average, нали? Т.е. първия е върху минута. И не точно average, ами е там една друга сметка. Ефекта от това е, тези хора са сложили твърде много виртуални машини на един хост, което до тук е окей, ако тия виртуални машини само седят и айдълват и нищо не правят, нямаше да е проблем. Но ако имате тая ситуация, която е, имате 100 процеса или виртуални ядра, които всичките искат изпълнение в този момент от време, седят и чакат. И значи това беше при един клиент, това беше при друг клиент, горе-долу същата история. Тоест, тук казва, 124 процеса седят и чакат изпълнение на машина, която има 20-30 логически ядра. Що се оплакват хората, че сториджа е бавен, защото това виждат. Тоест, машината лагва. Докато не го погледнеш, това не знаеш, що лагва, дали лагва, защото процесора е бавен или защото има нещо друго. Та, сравнително болна тема, защото три пъти този месец и подозирам, че ще продължава да се случва с горе-долу същия рейд. Сториджът е бавен, втори случай.
Windows виртуалка с последните Virtual драйвери върху KVM. Прилична версия, която ние считаме за най-добрата налична на QEMU и прилична версия на Livirt и операционната система, в която ние вярваме, че е най-работещата и най-тестваната и най-широко използваната в тази индустрия поне, в хостинг индустрията. Дефолтна конфигурация, никой не е правил нещо специално, че нали, да кажеш това е някаква много странна конфигурация, че и заради нея се сблъсквате с нови проблеми, защото никой никога не го е пробвал това, ами не. Това е Windows виртуална машина върху KVM на най-стандартната дефолтна конфигурация възможна. Идва при нас запитване, мерим с някакъв там синтетичен тест производителност в Windows виртуалката и получаваме ето толкова, кажем, че числото е 20 000 в някаква мерна единица. С мерене и анализ на какво точно се случва, 4 пъти подобрение на това нещо с горе-долу един ден чоплене. Какво означава това? Че е тия дефолти не са правилните дефолти. Що става така? Не мога да си обясня, що става така всъщност. Нали? Тоест, ако човек хване Linux виртуална машина, дефолтите, които идват там с libvirt и KVM, са перфектни. Тоест, просто взимаш правилната версия на libvirt и KVM, пускаш виртуалната машина и всичко е перфектно, защото е Linux. Ако е Windows обаче, не са донастроени тия неща. Не са, нали, т.е. KVM и QEMU-то ги могат, обаче трябва човек нали, специално да отдели допълнително усилие, че да вземе да направи нещо в тази област. On first principles някъде около 3 пъти подобрение още изглежда възможно. Тоест, мислим, че можем да го докараме до 10 пъти дефолта. Тая е метрика. Да. Други популярни заблуждения. SSD-та не се чупят. Което като цяло е вярно. В нашия deployed base нещата, които срещаме, едното изключение е много стари и много изтъркани, които при един клиент в момента наблюдаваме един модел, една серия SSD-та, които имат annual failure rate около 50%. Тоест очакването ни е, че след една година, кажем, че са 1000 устройства това, че след една година ще са останали 500 от тях. Другите 500 вече са счупили. И това е на базата наблюдение с каква скоро се чупят в момента. Другото изключение е лоши партиди, което ни се случва веднъж два пъти. Тоест, перфектно ново SSD, като имаш 1000 от тези и видиш струпване на проблемни SSD-та само на едно място, в един град се случват тия проблемните SSD-та. Е лоша партида и там най-лошото, което сме виждали, да кажем около 10% annual failure rate. Което значи, ако имаш 1000, 100 от тях гърмят за една година. Фикс обичайното. Какво значи обичайното? Ами събираме информация за тия и на базата на тая събрана информация съветваме клиентите си какви SSD-та да си купуват. Нали? Тези с 50% annual failure rate ги съветваме да си купят нови сега и веднага, защото тази система се разпада просто под тях. Хардисковете и SSD-та помнят данни, което като цяло е вярно. От време на време връщат и огрешки или данни различни от тия, които сме записали на тях. Фикса, солюшена. Ние ги проверяваме. Тоест, данните, които ни върне устройството, проверяваме дали са данните, които сме записали на него с някакви чексуми. Проверяваме. Други разнообразни. Има дискард функционалността. Това е storage команда като read-write. Нали? Третата storage команда дискард, с която файловата система може да каже на устройството под нея, тези логически блокове не ми трябват. Защо е това? Едно върху SSD-та помага на SSD-то да си управлява NAND медията по-добре, т.е. да не се изтърква толкова.
върху storage системи, които имат thin provisioning като нашата, това освобождава място в storage системата. Тоест файловата система казва, тия блокове не ми трябват и тези блокове могат да се ползват за нещо друго. Тоест се релокират. Наблюденията до момента са, че в XFS не работи добре нито в лайв режима, който е Mount Option Discard, нито с FStream. В X4 нещата са малко по-добре, обаче пак трябва човек да внимава. Тоест не е нещо, което може просто и така да пуснеш и да ползваш. Което е изненадващо, защото нашата представа за света е, че това е основна функционалност и не може така да не работи. Това са мрежовите карти. Не може най-популярната мрежова карта на една от най-популярните операционни системи просто да не работи. Това е грешно. Същото и с дискарда според нас. Бъгове в LibVirt, последния, дето срещнахме, беше хващаш виртуална машина и мигрираш от CentOS 7.3 на CentOS 7.4 и след това не можеш да мигрираш на никъде. Заради бъгва в LibVirt, просто омазва конфига на виртуалната машина. С Zen и до нула неща имаме много малко клиенти с много проблеми при тях. Много малко наброй от нашите клиенти ползват Zen, повечето с KVM и всякакви проблеми. Повечето неща, всичките неща, за които говоря тук, не са проблеми или бъгове в нещо, което ние доставяме. Ние работят машините, крашват, примерно. Или престават да им работи нетворкинга, или зависват за десетки секунди, защото нещо са, има бъгове. Това със Зена е един от примерите тук, при които мисля, че основната причина е, че няма достатъчно потребители, няма достатъчно юзърс, за разлика от KVM. Тоест има малко хора, които го ползват, тези малко хора, които го ползват, разчитат на чисто хобистки, така, по наше наблюдение, изпълнения, което е кърнал, който най-често се ползва с Zen, е, кажем, че има един човек, който в свободното си време намира от време на време да билдне нов кърнал. Без никакво тестване, без никакви съображения за това, промените, които прави от релиз до релиз, как афектират хилядите хора, които го ползват. Нали? Още. Бъгове в драйвери на мрежови карти, освен но не споменати интелския, наскоро усещнахме и в една друга мрежова карта. Като е в бондинг режим, просто се държи грешно, неправилно. Има две различни поведения на емлага в свичовете. Едното от двете е грешно, но от половината свичове на пазара се държат по този начин. И покрай бондинга, LACP е протокол, с който сървъра и свича могат да се разберат да ползват две връзки и да балансират трафика по тях. И, примерно, ако имате два кабела между сървъра и свича. Дефолт режима на LACP е така наречения slow rate, което преди няма седмица, ефектът от него е, че изгасяш порта на сървъра, чакаш 40 секунди и тогава нещата продължават да работят. През тия 40 секунди има загуба на пакети. Защото LCP-то не се усеща достатъчно бързо и просто трябва навсякъде да се приключи на fast rate и да приключим с този въпрос. Проблеми с мрежи всякакви. От грешки в настройки до бъгове в фърмуер на свичове, всякакви такива срещаме. И пак в тази категория има много проблеми, с които сме се сблъсквали през годините, решили сме ги веднъж, влезнали са в някакъв стандартен начин, по който ние работим и повече не ги мислим. Тоест повечето от тях, може да се каже, че сме ги забравили, че съществуват. И ефектът от това е, че имаме някакъв начин, по който ние правим нещата. Всеки път, когато се отклоним малко от този начин, по който ние правим нещата, намираме нови проблеми, защото друг път, друг
Нали, или хитваме отново проблемите, които сме решили вече, или намираме чисто нови по-често. Като заключение, от твърдение, че където има софтуер, има и бъгове, и че няма такова нещо, ще добавим малко функционалност, обаче обещаваме, че няма да добавим бъгове. Това не работи, не съществува. Където има хардуер, също има бъгове, защото сложността на тия неща там е подобна на тая на софтуера. И как се справяме с този проблем, как изобщо правим някакви системи, които работят. Опция номер 0 е пренаписваме всичкия софтуер на някакъв доказуем, правим всичкия софтуер доказан, което е много трудно и няма нито хора, нито инструменти, с които да можем да го правим това нещо. Или по сисадминските подходи, които са като срещнем проблем да го запомним някак, някъде в нашия вътрешен knowledge base или нещо такова. Второ, да не ползваме най-leading и bleeding edge нещата, ами да ползваме неща, които софтуер, който е най-широко разпространение, най-широко използвания, основно защото, като ползваш такъв, някой друг вече е настъпил мутиките, няма ти да ги настъпваш първи. Тоест, други хора са намерили бъговете, било им е проблем, погрижили се да оправят бъговете, така че ние не ги настъпваме. Да тестваме всичко, включително неща, които са очевидни, че ще работят и особено нещата, които очаквате, че ще работят и тях трябва да тестате. Няма как да избягаме от това. И когато има проблем да дебъгваме систематично, това що е важно, значи много често виждам има някакъв проблем, влиза с засилка героя, системен администратор, рестартира три неща, проблема изчезва и го брои за решен, но той не е решен. Да. Алтернативният подход е, има някакъв проблем, преди всичко разбираме какво точно се случва, преди да ритаме машини. Да бъгваме систематично, това значи да имаме репродъкшън на проблема, да имаме експеримент, с който да покажем, че ето тази промяна е промяната, която решава проблема, а не другия подход. Ефектът от другия подход е, че 4 дена по-късно същия проблем се появи пак, защото той всъщност не е решен, някой си е оправил проблема на момента. Да, това беше от мен. Добре, имаме 5-6 минутки за въпроси, така че вие сте на ход. Само по-близо. Да. Здрасти. Аз имам няколко въпроса в интерес на истината. В началото на презентацията каза, че ползвате доста вендори на хардуер, като SSD-та, да, като машини и така нататък. Що не се ограничите до някакъв тесен кръг от хардуер и не кажете, нашата система върви на това, да се направите подписани машини, да, като еди си кой и така. Това го правим, обаче може би не го правим достатъчно. Тоест имаме списък с валидирани модели, мрежови карти, storage контролери, SSD-та. И други компоненти, нали, да се влизат в тия машини. Причината да не го затягаме повече е, че нещо, което се опитваме да, което обещаваме на нашите клиенти, е, че ние сме софтуерна фирма и че нашия софтуер ще работи на всички популярен хардуер на света. Нали. Което е, нали, алтернативният подход е, да кажем, ето това е референтната хардуерна конфигурация, само на нея ще работим. Можем да ви, нали, да ви продадем и сървъри, ако искате, нали, за да са точно нашите работещите, а не да са сглобявани от някой друг и той да объркал нещо. Просто част от продукта е това, че е софтуер. Не можем да шипваме хардуер. И вторият ми въпрос, явно най-здравия хардуер, можем да го видим на вашия сайт, нали, като такъв, който се предлага от вас. А кой е най-чупещия се хардуер тогава от тия масовете, които чупещия се, нали, най-общо казано, защото все пак и ние работим с хардуер, не се налага и от кой да бягаме, ако не е тайна.
Не, не. Нещата, с които имаме проблеми, са в общи линии две, повече проблеми, са две категории. Едната е стари машини, които имат повече проблеми. Едната причина да имат повече проблеми е, че нещо, което искаме от тях в момента, не е нещо, за което са били проектирани. Тоест, вкарваме ги в среда, в която те не са еволюирали за тая среда, нали? Имат по-голяма смъртност в тая среда. Другия вид са хардуери, компоненти, да кажем, или софтуерни компоненти, които не се използват широко. Тоест, като има само 4 човека по света, които ги ползват тези компоненти, имат повече проблеми. Конкретни марки или... Да, просто чуя какво да кажа, така че да не обидя някого. Значи, предпочитаните ни марки мрежови карти са Intel и Mellanox само. Тоест има 2 модела интелски карти, 2 модела карти на Mellanox, които харесваме и предпочитаме. С всичко останало сме виждали по-такива сложни проблеми, да кажем. Предпочитаните ни модели storage контролери са LSI, които след това ги купи Avago, които след това ги купи Broadcom. Само, т.е. всичко друго сме виждали по-странни проблеми. За други компоненти, SSD-та има 3 марки, нали, производители на света, които могат да... които знаят как се правят SSD-та. Имат така много клиенти и те са Intel, Samsung и Micron. С всичко останало сме виждали някакви странни проблеми. Включително и с тези. Значи, тези, които казах, първият ми пример беше с интелска мрежова карта. Нали? Тоест, това е от тези, които харесваме и предпочитаме. Но очакването ни поне е, че с тези производители, тези компоненти има по-малко проблеми, отколкото с другите. И сме виждали разни там Broadcom, QLogic, примерно, мрежови карти по проблеми. Там имаше някой. Здравейте. А следите ли износването на SSD-тата и дали това се случва равномерно при новите неща, които сте сложили в системите? Новите дискове имам предвид. Да. Дали се случва равномерно, не разбирам съвсем. VR фактора е износването на SSD-тата обикновено. Нали имате... Дали сте фанали зависимостта между броя операции и това колко пъти се намаля процента на износването? Не. Което е странното, примера, който бях дал с... Всъщност, две неща, две нива. Едното е записите, които правиш върху SSD-то, точно, правилно се отчитат от самото SSD, колко записи си направил и... Има един wear amplification фактор, който с нашата система, нали, се стремим да го държим нисък, защото това е допълнително износване на SSD-то, което може и да не е, нали, не е полезно. Но в примера с много старите износени SSD-та, доколкото сме го анализирали, SSD-та, които се чупят, не са по-износени и не са, т.е. няма корелация, няма... SSD-та, които се чупят, са тези, които са живели повече време и са имали повече записи на тях. Просто това, което знаем е, че ето тая цялата партида от 1000 SSD-та, които са, нали, като цяло от преди 7 години, средно, от тях фейлват много. Но кои точно от тях фейлват, горе-долу равномерно от всичките.